един народ нещастен, под тежко иго мре. Навред тирани, ти гризли, лакоми за стръв, и слабите убити, и робите в кръв. Какъв е този век страшен? Какви са тези години? В кои дела такива се вършат пред очи ни? Слава! Вечна слава на чадата твой, на твоята пепел и на твоя гроб, дето храбро падна, възстанали и роб. На 3 март изгрява българската свобода. Самостоятелни като народ, ние можем да градим вече собственото си бъдеще. Нека да знаем за извършените подвизи, нека да помним посланията, останали и до днес. 3 март не е празник, а съдба. 3 март е денят на българската признателност към стотиците хиляди герои, дали живота си за българската свобода. 3 март е символ на нашата вярност към българските корени. Има много дати в нашата история, които ни правят горди, че сме българи. 3 март присъства съзнанието на нацията неотменно, неповлияно от време, събития, превратности. Здравейте! Честит празник! Живи, здрави, да сме, да не забравяме тия светли дати. Нали? Точно така. Това е важно. Понеже и аз така започнах, да не се делим на фили и фоби, никога, да знаем, че участваме в исторически процеси и да помним историята. Естествено. Тая дата остава свещена за нас, българите, и никога не трябва да ни избляднява от памета. За тая свобода са загинали хиляди хора и ние трябва да я съхраним. Това, което е, мога да кажа. Добре, понеже днес вие влизате от другата страна на история. Това исках да ви кажа, господин Батарински, за Иван и за неговата роля за днес, това не е светла дата, защото Иван след малко ще се преобрази в най-свирепия черкезин баши бузук тук в района от Аканджиево, Осман Ага, известен като Едноокия. Той е участвал активно в потушаването на априлското въстание и извършител на най-големите кланета тук в региона. Дружество Традиция ще пресъздадем една възстановка, сражение, в което ние ще покажем нашата жестокост спрямо населението, което е извършвано тогава от баши бузука. Тъй като тук не е имало редовна войска, тук предимно турците са разчитали на баши бузука и всичките селища в района са с турски наименования и имена. Карабунар, Мусал, Аканджиево, това са били тук, преобладавали се повече турско население и затова ние ще се пресъздадеме, както е било, баши бузушката мусия. Виждам, че си имате всичко, броеница, имате... Всичко, да, както ще е било. След малко ще бъдем оборудвани и ще покажем това, което трябва да покажем днеска. Но преди всичко, ние правиме всичко това за историята да остане и да се препредава как е било. Добре, за това сме тук. Какво искате да покажете, защото всъщност тук наистина е бил много така размирен район? Значи искаме да покажем, че българинът си е имал дух и тогава това нещо трябва да се съхрани. Българският дух, който 500 години е поддържало българщината и това трябва да продължи и за напред. Това, което мога да кажа на този етап.
Добре. После повече. Господин Велков, всъщност да отидем малко към историята, защото вие много добре я познавате. Така че тук събитията изобщо не подлежат на коментар, бих казал, тъй като тук първо 1876 година страшни клането. Да, аз за това искам да започнем чисто исторически да вече. Еми, тук минава четата на Бенковски. Събира се цялото население от околността на Ележик. След това почват кланета, главно от Баши Бузук, но и от турски войски, защото големо бери до Славовица има от турски гарнизон, 239 човека. А жестокостите са ужасни и раните още не са преминали, когато на практика започва руско-турската освободителна война. Вярно ли е, че от тук минава и предният отряд на генерал Горко? Това исках да ви кажа, значи местността Траянови врата, близо до сегашния тунел на магистрала Тракия, е разположена точно на стария римски път, западно от тук, който през местността Паланката ветрен е отивал към сърцето на Римската империя. Разбира се, по този път той е бил единственият възможен тогава, е настъпвал предния отряд на 123-ти пехотен полк, воден от един командир на рота, капитан Ян Адамович, който загива тук горе на мястото на руския паметник на 12 януари. Така че на 13 януари ветрен вече е освободен и тук на практика се установява руско военно присъствие. След това, през Ривда Алабак, който вие днеска показахте, руските войски се насочват към днешния Велинград и освобождават Каменица, където с нощи пък имаше тържество по освобождаването. Точно, понеже казахте тържества, какво мислите за това, че всъщност заради коронавирус, понеже вие се занимавате и с това като човек, свързан с академичния живот, да кажете за отмяната заради коронавирус на тържествата на Шипка, но който иска ще може да отиде да поднесе своята признателност, цветя и венци. Значи аз бих е нарекал неуспялата отмяна, тъй като това беше едно предупреждение и някои определят, че той има и политически характер. Считам, че е възможно да е направено с политически цели. Допускам го за Шипка като място за събиране на много хора. Но място за събиране на много хора днес има и в София. Имаше не по-малко и пред опашките, пред КАТ за регистрация на газовите уредби. И къде ли не. От сутринта гледам телевизиите, включително и вашата, и насякъде виждам как хората масово се стичат и според мен ние не трябва да говорим днес за коронавируса. Няма фили, няма фоби. Трябва българи. Не бива никакво деление, защото единството води напред. Там е силата. Елате да се включите, помагайте, защото без жени... Единството прави силата. Това е. И не трябва. То бил такъв, то бил фоб, то бил фил, то бил не знам какъв. Ние сме българи, първо накрая сме българи. Слънцето грее за всички, сутринта се събуждаме, отваряме очите, деня започва. И оттам нататък хубави дни трябва да начакат. Дай Боже на всеки му да се случва хубаво, каквото си мисли. Защото ние трябва да помним историята, това е ясно, но не трябва да забравяме, че участваме в едни исторически времена, в така които е. Благодарение на действията, на политиката, която провеждаме, всъщност сформираме една геополитика, която ни представя пред света. Ами, за съжаление, така е. Когато си във водовъртежа на събитията, понякога нали, не стават нещата, както ние бихме искали или както те искат. Но важното е да сме единни. Българския род е оцелял и в по-други ситуации, така че на националния празник нека всички така да ни е ведро, да ни е хубаво. И да на задачата, която ни е поставена тук, да изпълним и хората да се радват, да пипнат оръжие историческо и така нататък. Откъде дойдохте? Ние сме регионален клуб Нова Загора, 32-и пехотен полк, Загорски полк. Да, значи това е шинел по причини, които не може да бъде оригинален. Така доближава, това се казва башлик, качулка, която се слага, когато духа вятър.
сухарната турба. И, така, и шапката. Шапка, колана е с герба на царска Русия. На шапката, на шапката също. И стараем се до известна степен това, което се показва, да е в нормален автентичен. Да, да се приближава може, да, максимално да се приближава до това, което е било. Никой не може да каже в момента какво е било преди 150 години, 142-3 години. Има и да, ни интересуваме се, четем история. Интересуваме се в музей и гледаме това, но... Кажете ми за вас 3 марта какво е, какво ви дава като българка? Всичко. Даже ако не бяхме тук, щяхме да бъдем на Шипка. О, Шипка! 3 дена младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни, 12-ти път гъсти орди лазят по урвата дива. И тела я стелят, и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сюлейман безумни и сочи върха пак и вика. Търчете, там усараите. Тяхната саможертва е в основата на създаването на демократична, обединена и суверенна българска държава. Честит празник на всички. Аз съм тук като гражданин, защото знаете, че има препоръки да не се провежда официална част, но виждам колко много хора са. Аз винаги идвам на 3 март тук и с преклонена глава поставям стръкче цвете. Честит празник на всички, които не се поддават на манипулацията и ще се качат на Шипка да отбележим нашият национален празник. Честит празник на всички българи, където и да са, които носят в сърцата си България и силния, свободолюбив български дух. Януари също бяхме на Шипка с опълченските униформи, облякахме се двамата. С българското знаме бяхме на Шипка. Коронавирус няма да ви оплаши. Не ме интересува коронавируса, той е слаб за нас. Слаб като дразнител или слаб като патриотичната ни имунна система? Имунната ни система е достатъчно добра. Това е полковникът от запаса Васил Атанасов, първия командващ на силите за специални операции, парашутист с над 800 парашутни скока. Той е бил боен командир, той е от Белово и днес дойде да гостува, тъй като поддържа връзка с традиция в Нова Загора и днес ще ръководи руският авангард, руският дозор, който ще се бие там с Баши Бузука. Ето, заповядай на ваше разположение. Честит празник! Благодаря ви, да сте жив и здрав и вие. И ви поздравявам за патриотизма, който проявявате. Време е вече България да се събуди и да излезе от оковите. А, да започнем точно с темата, защото 3 марта е дата, която наистина ни показва, че трябва да бъдем с национално самосъзнание и самоопределение такова. Да не забравяме историята си и да помним, че участваме в исторически процеси. И на този празник е хубаво да се замислиме, а не да се делим на фили, на фоби и да изопачаваме неща, свързани с историята. Да, истината е една. Нас Русия ни освободи от турското петвековно робство. Аз мисля тук, че не трябва да се делим на фоби и на фили. Това е самата истина. Аз се придържам към историческата истина и това е моето становище. Милеем за България! Иван, какво възвестява? Възвестявам атаката на Баши Бузука. Това е била бойната тръба, с която са призовавали Баши Бузуците на штурм. Юруш, Юруш! Атеш, Юруш! Да. И са викали кърса на Сектимени, Москов Геур! Нали така? Да. Каквото и да означава това, господин Голков, трябва да го преведете. Това е мръсна турска ругатня, псовня срещу руските войни. Ага. Това често са го употребявали, всъщност и на Шипка се случва. Да. Добре, какво си слага Иван сега, тази конска опашка ли? Това е опашка, която е отрезана плитка от българска жена. Нека ни отричи историята, века,
Нека е трагично името ни. Нека Беласица стара и нови батак в миналото наше хвърля своя мрак. Баши Бузука е извършвал такива грабежи, посегателства и това се носи, да каза, респект, да се знае, че е имало зверство. Ето сега виждате как Осман ага, Иван става Осман ага от Аканджиево, който е бил известен с прозвището Еднокия. Ето, вижте сега как. А той Еднокия е бил много свиреп. Малко прилича на този персонаж от време, разделно има там и Любаши. Ето, има и Чибук даже. Да. Той Чибук по време на почивка, преди атака, за успокоение, се е палил по един Чибук. На този ден заставаме в едноминутно мълчание и коленичим изповедно. 3 март ще пребъде във вечността, защото той принадлежи на народа, защото пречиства и сподява, за да бъде жив гордият български дух. Навършват се 142 години от деня, който сложи край на една тежка война и постави началото на новото летоборене на България. Изстрада освобождението от робството, възпява героизма на героите си, добила гордост и самочувствие. България се взема да изгражда себе си като съвременна държава. Това предаването Петерински лайф ще бъдем част от възстановката, която ще се разиграе тук на хълма на руският паметник. Събитията са от 13 януари 1878 година. Български журналист Димитър Патарински от канал 3, който днес предава събитието. Браво! Той ще участва във възстановката. Да. Ще пресъздадем действително как е била битката, където загива един руски капитан. И трябва да знаем, че когато извадим оръжията, е хубаво и да ги приберем. Защото сега нещата се решават с дипломация и с много по-мирни способи. Геополитиката е нещо, за което винаги е важно да знаем, особено в наши дни. Това са хората, с които след малко ще пресъздадем тук какво се е случило на историческият хълм руски паметник. Буквално минути до най-важното събитие. 3 март е националния празник. Тръпка. Просто нещата вече започват, адреналина се дига, готови сме за това, което трябва да пресъздадем и дано с и хубавото време и хората, дано да го харесат и ние да останем доволни. Ето го и моя екранен партньор, малко по-късно ще разберем каква ще е неговата роля. Господин Велков, минути до възстановката. Да, така е. Това, с което започнах моя анонс, е, че когато извадим оръжията, е важно и да знаем да ги приберем, защото сега нещата се случват по мирен начин, с дипломация. Да, да. Особено в Близки изток, сега в момента е много така, един лек, хубав, приятен мир. Хубаво е нещата да се сключват, да се случват, нали, по мирен начин. И това е мечтата на всеки политик и дипломат, но за съжаление, за сега това, което виждаме, е противоречие на това, което казвате вие. Да. Ще ми се да видим младите хора, да видим всички, които идват тук. Сега нашия оператор ще покаже, което е знак, че хората се интересуват от история, искат да виждат как се пресъздават нещата и да видят, че наистина всяка свобода се върви за нея по много труден път. Така е, така е. Мен особено ме радва това, че има много млади хора, че се интересуват, че са дошли с българските знамена, че знаят какво е 3 март, че почитат празника. Тоест има надежда. Така че има настроение. Сега като видим и възстановката, мисля, че всичко ще бъде наред. Добре, да завършим с една дама, която наистина участва в възстановката. Какво е за вас 3 март? Защото наистина това е символична снимка. Вие с този млад момък.
наистина показва, че традициите са живи и трябва да бъдат на почет. Честит празник на всички българи. С изключително вълнение сме тук с малки. Ние сме от регионален клон Традиция град Нова Загора. За поредна година една прекрасна, добре организирана възстановка. С изключително голямо вълнение ние даваме всичко от себе си, за да запазим българщината. Това нали е празник, който ни обединява, а не ни разделя. Прави ни горди да сме българи и да помним историята. Абсолютно сте прав. Винаги това е на първо място за нас. Ние сме българи. Ние тази земя не бива да я даваме на никой. Тя е извоювана с кръвта на хиляди знайни и незнайни герои. И в никакъв случай ние няма да я дадем на никой друг. Ние се гордеем с това, което правим и се мъчим да увличаме много младежи, млади хора от всякаква възраст, с различни занятия, само и само да съхраним това, което имаме, защото традициите трябва да бъдат живи и да ги предадем. Ама вижте, изведнъж поляната как се напълни, да. Само ми кажете какво ви идва на ума, като гледате тези млади хора. Да живее България! Нека тази свобода да ни бъде дар! Нека, но ние знаем в нашата недавност, свети нещо ново, има нещо славно. Тук на тази поляна всъщност се развиват същинските действия. Действайте! Бяги, Сико! Душмани мръсни! Душмани мръсни! Детето ми бягай, детето ми бягай! Виждате как отряза косата на храбрата ветренка. Чипка и пред ветрен коленича и без да казвам колко те обичам. Отбелязвайки годишнината от началото на новата ни история, ние с благодарност си спомняме за жертвоготовността на героите от Априлското въстание, Шипченската епопея и онези знайни и незнайни българи, които заложиха живота си пред олтара на свободата и останаха безсмъртни. Днес честваме една от най-светлите дати в българската история. Дата превърнала се в символ на победата и свободата. Актът на освобождението и процесите, които го подготвиха, ни направиха реалност, винаги са били барометър за национално самочувствие във време на изпитания, гаранция за оздравяне на духа, мирогледа и чистотата на порвите и надеждите за български ден. Днес отдаваме почин към решеността на първите строители на освободената ни родина, които са отстоявали българската държавност, нейната самостоятелност, културна самоличност. Има герои, които ни правят горди, че сме българи. Пред тях днес коленичим с признателност, която няма давност и всеки българин я носи в сърцето си. Поклон пред всички страдалци, загинали за свободата на България.
Намираме се пред кметството в Ветрен. Тук след малко ще започне празничната част по случай 3 марта. Заедно сме с кмета Радослав Лютаков. Здравейте! Здравейте! Много честит празник! Тук. Честит празник на всички българи! Да потачиме освобождението от османско владичество, 142 години от освобождението. Радвам се, че сте наши гости днес. И аз много се радвам, понеже тук в Ветрен всичко е свързано с история. Да кажем на нашите зрители, че вие сте потомък на Георги Лютаков. Всъщност той е революционер, участвал е? Да, той е революционер, участник в освободителните, в априлското въстание, в освободителните войни. И съм радостен, че съм потомък на такава фамилия. Този празник, съхраняват ли се традиции? Значи, откакто съм аз кмет вече трети мандат, се стараеме традициите в нашия град да се спазват. Както 3 март вече 6-та година го организираме и правим наистина много масово, с доста хора. Вие ще видите по същия начин, че хората наистина са патриоти, родолюбци и обичат българското. Прави ми впечатление, господин Лютаков, че навсякъде издигате националния трибагреник тук в така в центъра на Ветрен. Хората наистина го забелязват, приповдигате духа, но наистина не трябва да сме българи само на днешният 3 марта, трябва да сме българи, защото живеем в едни исторически времена, в които всъщност ние със своето самосъзнание и със своето самоопределение предопределяме хода на историята. Точно така трябва да бъде и затова винаги имаме и детска градина, училище, гледаме да ги децата да започнат още от малки, да съхраняват традициите, да се включват във всяка една инициатива, която организираме кметство, читалище и училището. България ще пребъде, докато има такива хора, като има родолюбци, като има хора, които милят за България, винаги ще пребъде България. Добре, на интересно място се намираме, всъщност ние сме така, Средна гора. Средна гора, от другата страна Стара планина, от другата Родопите. Да. Да, на много важно така и хубаво стратегическо място се намира нашия град, млад град. От 2003 година сме град. Опитваме се, между другото има път, който води директно през към магистралата, през Паланката, една местност и отиваме горе на тунелите. Дай Боже да имаме възможност да го отворим и този път за в бъдеще и съм сигурен, че ще имаме доста посетители в нашия град. Така че радвам се, че сте с националния трибагреник. Видяхме, че и на общината, на кметството, също така във Ветрен ги има. Поклон на теб, граде, пепелище прашно, на борба юнашка, свидетелство страшно. Твоите чеда бяха силни в трудния час, твоята гибел беше тържество за нас, защото ти падна с падане ново и в нашата история тори свето слово. Огън! Здравейте, да ни кажете къде се намираме и какво, на какво ще ни направите свидетели. Здравейте, намираме се в един от най-емблематичните музеи на Плевен, а именно Плевенската панорама. Като тук, в залите на този музей са пресъздадени едни от най-важните моменти в хода на руско-турската освободителна война. Аз съм Богомил и днес ще ви представя това, което пресъздава най-интересната зала в музея, а именно зала Панорама. За да стигнем до Сан Стефано и до нашия национален празник 3 март, първо преминаваме с руска армия и румънска при Дунав, битката за Свищов, битката при Никопол, за да стигнем тук при едни от най-дългите боеве в цялата война, а именно боевете за Плевен. Конкретно залата, в която се намираме, пресъздава третия штурм за града от 11 септември 1877 година.
Тук музея се намира на самото бойно поле, между двата редута Кованлък и Исаага, останали в историята на плевенчани като Мъртвата долина, защото именно тук, при третия штурм за града, се водят ожесточени боеве между войниците на генерал Скобелев и войниците под командването на Осман Паша. След 30 часа боеве, именно тук, на това място, генерал Скобелев взима тежкото решение да отстъпи. След третият опит да се влезе в града, който е неуспешен, започва блокадата на Плевен, организирана от генерал Тотлебен. Така започват дните, в които града е затворен, блокиран. Нищо не влиза, нищо не излиза от града, като армията вътре започва да умира от глад, от болести, от инфекции. Именно глада довежда Осман Паша до напускането на Плевен. Насочва се към София, като при река Вит започва и финалното сражение за града, а именно от 10 декември 1877 година. С овладяването на Плевен, капитулацията на Осман Паша, започва прехода на руската армия към Южна България. Руската армия освобождава успешно Южна България, стигайки до Одрин. Така стигаме първо до Одринският мир от 31 януари 1878 и вече последвалата дата 3 март, нашият национален празник. Подписването на Сан-Стефански мирен договор, с което България се връща на картата на Европа след 500 години робство. Добре, да ни разкажете в кой момент сме точно от освобождението на Плевен. Така, както ви казах, за Плевен има три штурма. Тук тази зала пресъздава третият от 11 септември 1877, като боевете за града, конкретно при третият штурм, се водят на три основни участъка. При Гривица, като там се сражава румънска армия, което е отдалечината при розовите облачета, които виждате, тъй като тук има румънско участие, Румъния е съюзник на Русия в тази война и изпраща свои войници, които се бият за редутите при Гривица. Централен участък пък е при Радишево, където между другото е самият руски император Александър II. Тези две битки обаче в този ден са неуспешни. Започнали сутринта, приключват неуспешно, а тук битката се разиграва след обед. Генерал Скобелев, както между другото се казва и парка, в който се намираме, руският генерал Скобелев атакува през зелените възвишения, разделя своите войници на два отряда, като атакува първо Кованлък. Това е позицията, която се намира непосредствено до изхода на музея. Следва Исаага, което виждате тук. Двата редута реално пазят Плевен. Тук са разположени войниците на Осман Паша, като генерал Скобелев се сражава с тях 30 часа. Но след 5 контратаки на османската армия, когато тук не пристигат подкрепления, Скобелев е принуден да отстъпи. Така с неуспех, за съжаление, приключва и конкретно третата битка, или третия штурм за Плевен, и започва блокадата, организирана от генерал Тотлебен. Да, предлагам ви да отидем при генерал Скобелев и да ни разкажете какво всъщност е важно там и с това да приключим. Важно е да се знае тук, че генерал Скобелев първо влиза в тази война като доброволец. Преминавайки заедно с руската армия, пристига в Плевен, като той води 13 000 свои войници при атаката конкретно за позицията, на която е изградена плевенската панорама. Остава известен в историята като белият генерал, тъй като смята, че бялото му носи късмет, винаги облечен в бяло, с бяла униформа, на бял кон, като застава обикновено начало на атаката. Първо се забелязва, второ така стимулира своите войници да атакуват. Хвърляйки се смело напред в боевете, успява да овладее конкретно позицията, която виждате пред вас на рисунката, на основното платно, а именно Кованлък. Както споменах, това е позицията, която се намира точно до изхода на музея и всеки наш посетител, който дойде тук, след като види залата и след като види боевете, които са пресъздадени тук, реално може да прецени къде се намира позицията спрямо града, спрямо самия парк и да види точно къде са се водили боевете за Плевен. Добре, на финала да ни кажете, вие ще работите на 3 март и какво ще видят хората, защото това наистина са исторически моменти. Така, по традиция, плевенската панорама работи винаги на 3 март, като тук обикновено се събират между 7 и 10 хиляди посетители. Стана една страхотна традиция българи всъщност на 3 март да посещават едни от много емблематичните места, свързани с боевете. Естествено Шипка, естествено Плевен, като тук винаги има програма. Първо, посетителите могат да се насладят безплатно на нашия музей, да разгледат 4-те зали, които пресъздават боевете, както преди Плевен, конкретно тук тази зала, конкретно третия штурм, както и следващите зали, стигайки така до капитулацията на Осман Паша,
и вече Сан-Стефански мир, с което България се връща на картата на Европа. Всъщност това, което ние празнуваме. Така, всички, които дойдат тук, първо ще може да се насладят още един път, защото повечето хора са пристигали в музея, на самите зали, след което винаги има програми. Така че, както в града, така и тук на място... Кажете ми най-важният момент от руско-турската освободителна война и нещо, което не знаем като факт. Така, може да кажем, че два са основните момента във войната, които са от особено значение за боевете. За да се стигне до Сан-Стефано, трябва да преминем през боевете за Шипка и през битката за Плевен. При Шипка, защо? Защото българското ополчение успява да спре османската армия под командването на Сюлейман Паша. Ако Сюлейман Паша беше преминал проходите, може би щеше да дойде тук на помощ на Осман Паша, който е в града, и боевете да имат различно развитие. Но спирайки Сюлейман при Шипка, българското ополчение със своя подвиг реално стопира армията в Плевен. Тук не идват подкрепления, Осман Паша остава изолиран в града и след 45 дни на пълна блокада, което е вторият момент от боевете, говорим с цялата война, реално капитулира. Така, след битката и при Плевен, и при Шипка, хода на руската армия е свободен. Така руските войници преминават Стара планина, стигайки до Южна България, както казах, и до самият Одрин. Капитулацията на Османската армия и вече подписването на Сан-Стефански мир, което ни връща на картата на Европа.